Хора, аз съм Мартин. Това е епизод 9. Извинявайте, че нямаше епизоди от подавана. Сори, майка, но обаче няма нищо. Виждате ми нова база. Нова левел 5. Още малко и 6. Шегувам се. И вече ще съберем диаманти. Виждането вече левел 3. Това се прави левел 5. Това ще го прави левел 9. Това след като печели 56 000, веднага се го правя друга левел, новата база и вижте звездички. И мисля този епизод да направя една война, си да поговорим малко и още за клипа. Това мога да го поведа. Не ми се рискува. Започне толкова малко апгрейднати хора, защото например вече Wizard Tower. Аз също имам Wizard Tower, само че не мога да го направя, защото струва 1 милион и 800. Не помня колко. 1 милион и 6. Не. 1800, да. 1800 или 180 хиляди. Знаете ли какво? Не ме интересува. Когато го купа. Този ще го нападна, но не знам защо. Този го нападам, защото съм сигурен. Още и моите любимци. Имате такова ли? Аз не ги видях. Аз не ги видях и това не го видях. Можете пребие го. Браво, бе! Вие сте уникални. Това ще го пребием спокойно. Отидете на тук, после смачкайте фасона на тези гадни гадинки. Ще сме готови. Така. Той посрещна своя край. Почнем 5000 или вече 6000. Още 50 000. Вижте хора, 683 купи, още малко и Силвър 3, да чуем Силвъра. Това е добро за нас. Сега си отива тук. Седем той. И да съм доволен. Видим. 300 Не забравих ли? Не, правилно аз. Значи трябва да си апгрейдна за парите и за това, за да може да се го апгрейдна. Апгрейдна. Само че 164 диаманта трябва да събирам и аз ще успея. Ето, съвсем всичко. И ми заправи нова база, защото тази е добра. Също така да кажа, вече съм нещо, защо се мърдаш. И хора, епизодите ги правя много малки, да знам защо. След един ден ще ми стане левел 2, веднага апгрейдвам това, 56, където ще успея. Драга. Трябва поне тук сега да събера 56. Не, няма ми го. Ето иначе за сега ще да има 200 няколко. И ще да го съберем. А пък това вече събира до 300 000 милиона години. Това има много време.
Хора, виждате 201, 500, 205 и 0. Затова мисля да ги апгрейдваме тези двете. Това ми е седмо. И след като се апгрейднат това и това, ще сложа тези двете. Аз не мога да ги махна. Не, аз това още няма да го апгрейд. Нещо. 80 000. Апгрейдвам го това. Апгрейдвам това. Равностойно ще се готови след 8 часа. Това според мен беше най-доброто решение. 10 стинги. Гледайте сега. Изважда едно и донася 3. Това е ново. И хора... вижте, това ми донася 8. Вау. Сега ще го беря това и гледайте. 4. Донася ми едно. И не ми дава. Защото е паситъп. Сега ми дава, ще ми даде една стинка. А пък това, толкова съм го ставил и ми е дал 18 стинки. Връща се и ми дава по 2 стинки. Добре. Пък това е много силно също. По 70. И това е за клипа, хора. До скоро!